You're all thinking, if I could hear what all you're thinking, why I'm talking when everybody's talking, why everybody's talking in my ears, so criminals. Всичко е толкова смешно, толкова смешно. Не мога да се развикам, като хората трябва да се съобразявам непрекъснато. Този филм е ужасен. Защо гледам да стратим този филм? Защо? Ох, тези глави.